В Мастърс турнирите играят най-добрите състезатели по системата всеки срещу всеки. По програма Мастърс в Стара Загора трябваше да бъде пети от календара, но заради отлагането на състезанието във Варна, на практика това бе четвърто състезание. Проведе се и паралелно турнир за всички желаящи. При мъжете в конкуренцията на 46 човека шампион е Джеф Мас от Стикс, втория Йордан Илиев от Стикс, Третото място заеха Николай Колев от Молния и Стоян Стоянов от Бургас. При жените в конкуренцията на 12 участнички първа е Бонка Манчева от Тримонциум Пловдив. Втора се класира Нина Стоилова от Шуме. Трети са Иванина Иванова от Стикс и Надя Георгиева от Измамниците. Следващия турнир по Дарт Стара Загора ще бъде на 25 февруари, когато ще се проведе поредният вътрешен турнир, организиран от Молния.